Снимка на усъкътено животно взриви социалните мрежи. Става въпрос за куче, което е оперирано в русенския приют за животни. След неуспешната кастрация, животното е поставено в безпомощно състояние. Това накара група млади хора да потърсят сметка от виновните в ситуацията. Ивелин намира кучето на име Бела така, след което подава сигнал в приюта. За тази си постъпка стана ясно, че ще бъде подведен под отговорност. Това е безобразие. Аз не съм ветеринар, не съм медицинско лице, но виждам, че нещо не е наред. Нормално е да потърся мнение от тях. Видяха и казаха, че всичко е наред. 3 дена подред. На четвъртия стана. Кучето беше намерено, вързано където си е къщата. Изнесах го с помощта на един от гледачите с одяло овито, транспортирано с моята кола. Имам специално пригодена клетка за такива спешни случаи, които в този период са чести, и го занесах в клиниката. Ангажирани граждани не се примиряват с възникналата ситуация и търсят защита за правата на животните. Аз настоявам за некадърните доктори да бъдат уволнени дисциплинарно. Затова настоявам. Настоявам, защото тези доктори лекуват, между другото, тази система лекува и вашите деца, и нас, и всичките, защото и такива некадърни стоят на поста си и получават заплати и не правят нищо. Точно обратното, правят най-лошото. Затова настоявам. Кмета искам да уволни дисциплинарно доктор Молнар. Директорът на общинско предприятие Комунални дейности сметна, че случаят не заслужава обществено внимание. Смятате ли, че нещо, кой знае какво, проблем при една от тези кастрации, които се е получил. И то проблема се е получил 10 дена след като е извършена операцията. Просто са решили концина, някакъв конец не е издържал. Каква е точно причината? Разпоредил съм се да се провери. Аз не виждам какъв толкова огромен факт и сензация е това нещо. Хора умират в болницата при операции, кучето е живо. Днес Бела е добре. Доктор Димитров е провел операция с продължителност 4 часа, за да спаси живота й. Ами Бела беше донесена в събота. Сутринта ли беше? Сутринта в доста тежко състояние. В смисъл, оставаха няколко часа до смъртта й, реално. Вследствие на това червата са излезли. Една част от червата, някъде около 40 см. И влачайки се по земята, тя ги е настъпвала, късала на 2 места и се наложи да се изреже доста голям участък, може би около 40-45 см. Била едно от многото 700 кучета, които са в общинския приют и които постоянно влизат. Какво ще се случи от тук нататък с нея, при положение, че тя няма дом? Тя първо ще оживее, ще оздравее и тогава ще я намерим дом.